Водят кампания срещу българската история, обясняват абсолютни лъжи. Скоро те ще запишат в учебниците по история и той тагар си го каза директно. Русия нас не ни е освободила. И вие ми казвате, че не трябва да се притесняваме. Естествено, че трябва да се притесняваме. В статията в Свободна Европа какво пише вътре? Да, не пише, че то, това че, стихотворение трябва... Че пише, че това да... ще момент. попречи на интеграцията на децата ами от етносите. Е, какво означава това? Значи не, трябва не, да се махне. Никъде не пише, премахваме, аз съм българче. Ама вижте, има логика в крайна сметка, нали така? Ако пиеш вода в единия край на морето и е солена, означава, че в другия край на морето пак ще е солена, нали така? След като стихотворението пречи за интеграция, значи трябва да бъде премахнато. То, това стихотворение буде очите на страшно много вече години насам.